След края на вечерята в София всеки от евролидерите написа своите послания върху специалната маса от Реборд в София Тех Парк. Премиерът Бойко Борисов даде старт на оставянето на посланията. За успеха ни, написа Борисов и подкани европейските лидери да напишат на масата, на която са се хранили, своите съвети към България. Бойко! Ами, може приемане в Шенген, в еврозоната. Веднага след него химикалките хванаха и европейските лидери. Част от посланията бяха на кирилица. Народният ни език постави посланието си канцлерът на Германия Ангела Меркел. Всичко най-хубаво. Успех на български написа и британският премиер Тереза Мей. Посвещението и гласи: от откривателя на компютрите Джонатан Асов до създателя на световната мрежа Тим Бърнърс-Ли, Великобритания и България са били център на реализацията на дигиталната мечта. Нека нашето сътрудничество продължи. Успех! Използвайки български и английски думи, френският президент Емануел Макрон намигна шеговито и написа: продължаваме! Благодаря на България! Да живее Европа, благодаря Борисов е испанското послание. Срещата Европейски съюз – Западни Балкани е голям успех, благодаря България. Това са думите на гръцкия министър-председател Алексис Ципрас, оставени на масата. За неформалната вечеря бе подготвена маса, специално създадена за случая, от рециклиран картон Риборд, за да може върху нея да се пише. Той е изключително лек, но много здрав. Масата ще бъде нарязана, а пожеланията на евролидерите ще бъдат рамкирани и поставени като арт-инсталация в постоянна експозиция, посветена на българското европредседателство.